Сърдили са на доктор Москов. За кой точно пример? Също за кой точно изказване на доктор Москов става въпрос? За изказването медицинските екипи на бърза помощ да навлизат в ромските махали, за да се избегне побоя над лекари. Напълно подкрепям останалите неправителствени организации, които се опълчиха срещу това негово изказване, защото смятам, че здравният достъп всъщност трябва да бъде еднакъв както и за хората от ромска точност, така и за етническите българи. Още повече, че един лекар, медицината е като цяла хуманна професия, който е в разрез с разделянето на хора в зависимост от социалния им статус или етническата им принадлежност. Така че смятам, че един средно интелигентен човек не би трябвало да има такова, да смее да направи такова изказване и то пред медии, пред една дадена аудитория. Не е ли вярно обаче, че лекарите от бърза помощ биват бити в ромските махали? Но има и други случаи на бити лекари, не само от хора с ромска принадлежност. Дайте ми пример. В спешния център от моя град, в град Перник. Не точно побой, но едно придърпване и пренебрежително отношение към лекарите. Това не може да се сравни с инцидентите, които стават в ромските махали. Да, но все пак има. И зависи от ответната страна в какво настроение е хваната и било то колко алкохол е изпила или каква е случката с негов близък човек, така че според мен човек реагира еднакво в дадена ситуация, независимо от произхода си. Това нападката към хората от ромски произход е, защото ги имат за по-експресивни и че не са толкова въздържани, което има нещо вярно, но според мен е възможно еднакво вероятно да се случи и в двете общности. Може ли това да бъде извинение обаче, че някой е по-емоционален? Не би го нарекал като извинение за конкретния случай, но пак ще кажа, би могло да се случи абсолютно навсякъде и на всеки, не само там. Но просто само това се показва. Ако вие сте лекар в бърза помощ и ви се случи нещо подобно, няма ли да промените мнението си или ще останете на същата позиция и ще продължите да защитавате ромите, които бият лекарите от бърза помощ? Когато това се случи, може пак да си говорим. Добре, благодаря.